Здравейте, Краси Вуцова и добро финансово здраве за всички. Научихме се, че първо трябва да плащаме на себе си. Но парите дългосрочно, как по най-добрия начин да работят за нас. Не е в шкафче, не е и в безлихвен депозит в банка. 5 възможности. Първо, да научим задължителната програма – управление на личните финанси. Тя е базова, тя е като загрявката преди спорт. Ще говорим много за нея. Второ, инвестиция в недвижими имоти. Чудесна инвестиция. Хите на пазара и аз се правя. Но там също се искат умения. Да купиш апартамент, защото ще живееш в него? Не. Инвестиционни имоти. Трета възможност. Инвестиционни фондове. Взаимни фондове, ETF-и, хедж фондове и много други. Тук има риск и присъствие на посредник с добър опит и имидж. Ще реши нещата. Четвърто. Злато, сребро и ценни метали. Също за познавачи. Пето. Крипто. Висока волатилност, липса на регулации, с не много голяма инвестиция съм, пази си данните в специална флашка. Много моля да ми върнете информация. Вие инвестирате ли и коя от инвестициите предпочитате? Хубав ден!